В продължение на хиляди години Сатана е експериментирал с човешкия ум, изучил го и го познава много добре. С хитри действия в тези последни дни той свързва човешки умове със своя ум, вдъхва в тях своите мисли. Върши тази работа по толкова фин и измамен начин, че хората, които приемат неговото водителство, не знаят всъщност кой ги води според волята си. Големият измамник се надява така да обърка умовете на мъже и жени, че да бъде слушан само неговият глас и ничий друг. Сатаниските планове и хитрости ни молят и приканват на всяка крачка. Трябва винаги да помним, че той идва при нас маскиран, прикриващ подбудите и характера на своите изкушения. Идва маскиран в чисти ангелски одежди, за да не можем да разберем, че е той. Трябва да влагаме голямо внимание, когато изследваме отблизо неговите хитрости, да не би да бъдем измамени. Пренебрегването на молитвата кара хората да разчитат на собствената си сила и отваря вратата за изкушенията. Ако лукавия би нападнал християнството дръзко и открито, това веднага би завело християните при нозете на могъщия избавител. Но той обикновено не прави това. Много хитър и изкусен е и знае, че най-ефективният начин да прокара целите и намеренията си е да дойде при бедния греховен човек, под формата на ангел на светлината. Преоблечен така, той работи върху ума, подмамва го, за да го отклони от правия и спасителен път. Лукавия винаги е имал амбицията да фалшифицира делото на Христос и да установява своята сила и претенции. Той кара измамените смъртни същества да приписват делата и чудесата на Христос на научни принципи. Прави ги да изглеждат като резултат от човешко умение и сила. И в края на краищата по този начин унищожава в ума на мнозина всичката истинска вяра в Христос като Месия и Божи син.